For the first part of the question, the answer is very simple. За първата част от въпроса, отговорът е много прост. We're gonna give you all the music we have. Ние ще ви дадем всичката музика, която имаме. And because we have been doing this for quite a few years. И понеже правихме това вече няколко години. We do have a couple of terabytes of music. Имаме няколко терабайта музика. So no problem. We don't believe in copyright laws. Нямаме дори копирайт права. I mean, we ask permission where we have to ask permission. Ние искаме позволение, когато се налага. But what comes from God? Но това, което идва от Бога, should not be copyrighted, right? Не трябва да бъде с копирайт права. Music that comes from God. Музиката, която идва от Бога. Nature that comes from God. Природата всъщност идва от Бога. Cannot be copyrighted. Как може да бъде копирайт права? So we will give freely what we have produced. Така че ще ви дадем безплатно, безвъзмездно това, което сме направили вече. Not only to you. Не само до вас. In fact, to everybody that wants to use. До всеки един, който би желал да я използва. With a condition that they should accept. С едно условие, че те трябва да приемат. To they should admit that they have received it from us. Че те трябва да признаят, че са я получили от нас. I mean, there are some people, some organizations that want to get everything, but they never want to talk about the fact that we are working together. Защото има някои организации, които си взимат всичко и накрая не искат изобщо да признаят, че не работим заедно. It's like a marriage where you want only the benefits, but you don't want to share any risks. Това е като брака, ти искаш да получиш всички предимства, обаче не искаш да споделиш рисковете. So that is a different story, I'm gonna refer to it if we need to. Това е друга въпрос, който ако се нуждаем, ще стигнем и до него да разберем. But the second part of the question is more sensitive. По-труден е втората част от въпроса. But I'm trying to be short but very clear. Тя е много чувствителна. Аз искам да бъда кратък, но и много ясен. Music is one area of the great controversy where big battles are fought. Музиката е една област в голямата великата борба, която ще се води една огромна битка. And we need to be very clear on the principles. И ние трябва да бъдем много ясни на принципите. Otherwise the devil will take advantage. Иначе дяволът ще се възползва от възможността да пробие. And if you want to know if a radio or television is by God. Ако знаеш, ако искаш да разбереш дали едно радио или една телевизия от Бог. It's very easy. Е много просто. When you look at the music. Когато чуеш музиката. Music immediately tells you who's leading. Музиката веднага ти каза кой е водача. Now music. Музиката is a way of transmitting a message by non, how is it called? Non-verbal messages. Музиката е начин за пренасене на вестите чрез не устни, не думи, бездумни съобщения. Безсловесен език, да. Music bypasses the reason. Музиката прехвърля размисъла и отива директно до емоционалната част на мозъка. That's why затова music is very powerful. Музиката е много силна. It's extremely powerful. Много силна. It cannot be easily detected by reason. Не може лесно да бъде разбрана чрез мисълта, чрез разума. It is received. With the affectivity of our brain. Получава се от емоционалната част на мозъка. Exactly. But the biggest lie about music. Но най-голямата лъжа, свързана с музиката. I heard it in the Adventist church, unfortunately. Което аз чух в Адвентната църква. Is that music has no message in itself. Е, че самата музика няма вест в себе си. Except for the words. С изключение на думите. But the melody, the tune. Но мелодията, тоновете. Is determined by your culture. Но те всъщност зависи от различните култури. So, for one, rock music speaks about God. За някои хора, ако в рок музиката се говори нещо за Бога. If you don't like it, don't listen to it. Ако не ти харесва, не я слушай. Lifts one to heaven, it doesn't lift the other one, it's not a problem. Някого въздига до небето, друг не го въздига. Because music is just
How you were raised as a child? What your culture is? Защото музиката е как всъщност си възпитан от дете, според различната култура, в която живееш. And there is no clear message in the music. И няма ясна вез в самата музика. This is the biggest lie. Това е най-голямата лъжа, която в момента казват. It's not true. Това не е истина. The big music people of this world tell us this is not true. Най-големите хора в музикалния жанр в днешно време казват, че това не е истина. Incredibly enough, some children of God believe this lie. Но колкото и странно да е, доста Божии деца вярват в тази лъжа. Now there are two technical issues I can address. I'm not a specialist in music, by the way. Не съм специалист по музика, между другото. But I've learned enough during the years. Но научих достатъчно по време на годините. That I can quickly tell you two things about music that you can look after. Аз мога да ви кажа две неща, за които трябва да гледате в музиката. How music transmits a sinful message or a message toward evil. Как музиката прехвърля греховни вести. Our body или тялото. Has three components. Or more components. Тялото има три компонента. Или повече. We have bones. Имаме кости. We have muscles. Имаме мускули. And we have the skin. Имаме кожа. Right? Да. Music has three components also. Музиката също има три компонента. It has melody. Мелодия. It has harmony. Има хармония. And it has rhythm. И има ритъм. Now. И така. The rhythm in the music. Ритъма в музиката. Is like the bones. Е като костите. It's not supposed to be visible. Не би трябвало да бъде видян. Whenever the bones are visible in a body. Където костите са видими в тялото. We have a big problem. Има голям проблем. It's not good. Не е добре. Right? Нали така? This is the only bone you see, right? Изключение на зъбите, които трябва да се виждат. Bones are made to be covered to the inside. Костите са направени, за да бъдат скрити вътре. Music is the same way. Музиката е по същия начин. Rhythm in music should not be heard. Ритъма не бива да се чува. When you hear the rhythm, когато чуеш ритъма, and you have a big problem with that music. Имаме голям проблем с тази музика. Because you see the bones. Защото видиш кокалите. That should be inside. Които би трябва да са вътре. The music should be heard only harmony and melody. Музиката трябва да се чува само мелодията и хармонията. And the rhythm needs to be inside, hidden. It keeps it together. И ритъма трябва да е вътре, скрит, който да държи мелодията и хармонията заедно. The tempo of the music is the rhythm inside of it. Самото темпо на музиката, това е ритъма вътре. As soon as you hear it. Но когато го чуете, brings up a big problem. Той донася този. Because, защото, by a rhythmic hit, чрез ритъма, it has medically, it has been scientifically proven, е доказано научно, the Ravidian bulb is aroused. Че нашата, in the brain here, в мозъка се повдига. What is rest? The Ravidian bulb. There's a bulb here, the Ravidian. One part, една част от мозъка се part of our brain. Се стимулира. And we are aroused. И ние се някакси се надъхваме. That's why rock. Rock music. Да, затова рока. Never comes alone. Никога it always става сам рок. Is always close connected with sex and with drugs. Винаги е свързан с секс и с дрогата. And you know that already. И вие знаете това. Some people try to invent Christian rock. Някои хора се опитват да изобретят християнски рок. It is something impossible. Това е нещо невъзможно. It's like saying holy sins. Все едно, че да кажеш святи грехове. It's either holy or sin. Или свято, или it's either Christian или grех. Или си християнин, или си светски. But any music, even if it's not hard rock. Или християнска и рок музика. Because now even the classical music gets a little beat, you know, it's a little spicy. Дори класическата музика има в себе си ритъм. Тя понякога става малко така с подправки. Even the nice, beautiful classical music now gets added a little bit of rhythm. Днес дори хубавата класическа музика им се добавя мъничко ритъм. И тя така и се подправя по някакъв начин, поставя се мъничко съвременност и it's a big blasphemy.
Това е едно голямо богохулство. Because most of that classical music was written for the glory of God. Защото по-голямата част от тази музика е направена за Божия слава. Now they want to turn it around for the glory of the devil. А не да се тръскат някакви хора за слава на дявола. So this is very easy. When you hear a music, well, you know that's serious stuff. I'm telling you exactly the truth. When a music has rhythm, audible rhythm, that's turning it against our bodies and against the glory of God. Because... Когато ви чувате ритъма в музиката, това се обръща против нашите тела и против славата на Бога. Мога да ви го кажа много ясно. The second issue, very simple to, not so simple, but also easy to find out. Втория въпрос, който не е толкова лесен, обаче е лесно да се бъде забелязан. Is the syncopation of music. С синкопите в музиката. I'm not specialist to tell you exactly how that works. Не съм специалист да ви кажа точно как функционират. But I know the syncopation makes music give you a very light atmosphere, you know. Да, но знам, че синкопите дават една такава лековата атмосфера. We have lots of new songs even in the worship music in church. Има много нови песни, които идват от харизматичните такова. That is filled with syncopations. Които са пълни с синкопи. So scientifically music can be understood. Така музиката дори научно може да бъде разбрана. The problem is that people have become very rebellious about it. Но проблема е, че хората станали много бунтовни по този тема. And they think that by putting the world's music into the gospel, the preaching of the gospel. И те си мислят, че като вземат светската музика и сложат в проповядването на Евангелието. We're gonna win the young people to the gospel. Ние ще спечелим младите хора да отидат до Евангелието. No, we're not gonna win anybody. Няма да спечелиш никой. We're just gonna sell the gospel for nothing. Ние просто ще се отречем от Евангелието за нищо. And by the world's trash, exchanging for the gospel. И ще замениме Евангелието, доброто Евангелие за бокуците на света. It's exactly what apostle said. Това е точно което Павел каза. It's this is the generation that denied the power of the gospel. Това поколение отрича силата на Евангелието. В Солун си каза, но отречени от неговата сила. That's why with music we are very careful. Затова трябва да бъдем много внимателни с музиката. The classic old hymns that we have in the hymn. Старите класически химни, които имаме в книгата с химни. That is heavenly music. Това е небесна музика. And the rather will stay old and outdated. И въпреки че те изглеждат стари и извън всякакви класации, then to mix in things from the world. По-добре, отколкото греховете на света. I'm trying to answer the question. Опитвам се да отговоря на въпроса. Extremely important question. Yes. Yeah, it's sensitive. Yeah, we... I can tell you more, but probably I should stop. Аз мога да ви обясня за синкопите, ако някой се интересува. I was... Last Sabbath... Last Sabbath I was in Czech Republic. Последната събота аз бях в Чешка. Also to meet with some people that are in media and to want to do television. Пак с някои хора, които искаха да направят подобна телевизия. And there was a concert. Имаше концерт. And we went to the concert. И ние отидохме на концерта. And somebody from Prague came to lead the concert with his guitar. И дойде някой от Прага, за да води концерта с неговата китара. Not only the music wasn't holy music. И не само музиката беше несвята. But also the titles of the first few songs. Но и заглавията на първите няколко песни бяха. They were all the titles about lack of faith instead of faith. Бяха се за липсата на вяра, отколкото за имането на вяра, получаването на. When God is not answering. Когато Господ не им отговаря на молитвите. When there is no more love. Когато няма вече любов в All the words told you already something is wrong. И всички тези думи казаха, че нещо не е в ред. But nevertheless, that was the Adventist concert in our church. Но въпреки това беше адвентен концерт в нашата църква. And there were also good songs. Имаше и някои хубави песни. At which I could say amen and I even clapped. За които аз можах да кажа дори амин и дори да. It was a concert. I'm not happy to clap. Защото беше концерт в публична зала, ние не ръкопляскаме в църкви. But what I mean is
We have big issues in the church about music. Но аз мисля, че имаме голям проблем в нашата църква с музиката. So we will have to stay on the narrow path if we want to do God's work. И трябва да стоим на тесния път, ако искаме да вършим Божията работа. If we keep praying and asking the Lord what the right music is, He will teach us. Ако се продължаваме да се молим и да питаме Бог коя е правилната музика, Той ще ни научи. Непременно. Това е отговора. Още въпроси? Other questions? Песните, които ги пеем в песнарката, угодни ли са на Бога? Е, той каза, че да, са да. Хубави, да. А, хубави. Well, this some good. Is it good or not? I don't know the song. I don't know it. But I suppose if it's the old one, it's very probably it's good. Предполагам, че е старата. Ако е старата песнянка, тя е хубава. Стари протестантски песни. А, те е стари. Да. Old. Yes. It's old. Yes. You see, I was studying at Andrews. Когато учих в Andrews. And Andrews is a very good school. И Андрюс е хубаво училище. As far as theology is concerned. Доколкото става въпрос за теологията.